за призва. Гледай да идваш. Какво очаквате си като върнаха делото? Господин Стоянов, какво очаквате сега след като върнаха делото? Камерата ги достае за изнервеността. Да, в тази зала, официалния, и следващо. Ставаме, че какво деламе. Да разгледаме делото или не. Какво е казал, какво е съпросът пред кола? Искам да чувам строите пред нея, какво е бил казал и знаеше да е дребни реплики, дуплики, само по определение в процеса ред. Вашето нещо, господин, какво да е делото? Очевидно, че не може да бъде даден на делото, просто за пред кола трябва да запишем нещо. Да, считам, че трябва да бъде даден на делото. Относно неявяването на това тайна, мога да заявя, че давайте на специализирания съд лично, както са видни копията, които хората представят пред нас, преди това е изрично и запитвам дали за това да даде дати. Това е което аз знам и кой е дал точно тези дати, заради това е възможността, преди това отговарям няколко пъти специализирания съд. По никакъв начин не показва много решение на съда и никакъв не говори. Ще смените ли адвоката си, след като не се яви в съда? Такова.